една от най-динамично развиващите се области от медицината – инвазивната гастроентерология. Ендоскопските методики за диагностика и лечение на заболяванията на гастроинтестиналния тракт са основен акцент в работата на клиниката по гастроентерология на Военно-медицинска академия, която е водеща в страната при извършване на манипулации с най-висока сложност. Почти четвърт век клиниката организира ендоскопско училище, за да демонстрира най-съвременните техники и подходи при диагностиката и лечението, използвани в Европа, но не толкова и у нас. Това са ендоскопските техники мукозна, субмукозна дисекция, спайглас, холангиоскопия с диагностика на жлъчното дърво и вече стандартните, които се правят и у нас и са доста разпространени, РЦП и други манипулации. За първи път, защото Болендо е стар формат, първото беше 2000-та година, винаги до сега сме го правили под патронажа на ECG-то, това е Европейската ендоскопска асоциация, също то беше нейно предаване, нейна формат. И са участвали и хората, които работеха, бяха предимно чуженци, т.е. най-елитните, може да се каже, в първите топ 10 на Европа. Обикновено идваха от тях 5-6 човека, които работеха, показваха и така нататък. Нашето участие също участвахме, но много по-скромно, нали, като бройка и като неща, които можехме да покажем. Вече за първи път този формат го правим изцяло български. Тоест българската ендоскопия в рамките на последното издание на Болендо беше 2017 година в този интернационален формат. Значи за 7 години вече нещата отидоха много бързо и много напред. Аз самия персонал съм много радостен поради това, че вече има поне 6-7 или може би 8 центъра, които са абсолютно на европейско ниво. Така че това е идеята. Първо да се видят центровете, да се видят кой до къде е стигнал, кой какво може да направи. Става дума за авангардната ендоскопия, защото ендоскопията е сърцето на гастроентерологията, ендоскопските манипулации. И второто е всъщност колегите от страната да видят тези центрове, да видят къде могат да отидат, т.е. да учат методики. Не е нужно да се ходи в чужбина, тези центрове сами по себе са достатъчно добри. В училището тази година манипулациите ще бъдат демонстрирани от млади лекари. Случаите, които са селектирани, са с разнообразна гастроинтестинална патология. Тя идеята на този формат е всъщност обучително от една страна, защото всъщност тук се работят процедури, тези процедури се работят в реално време. Тоест тук нямаме филм, нямаме неща, които да кърпим, да слагаме, да правиме. Всичко става в реално време, реал тайм. Хората могат да гледат, могат да питат, могат да казват да, не съм съгласен, съм съгласен, може и това да се промени и така нататък. Всичко това се пречупва през призмата на човек, който работи. Тоест предполага се, че хората, които работят, са експерти. Такива училища на живо ендоскопски има в цяла Европа. Никой не иска да прави някакви чудеса. Там са по-скоро стандартни позиции. Нашите са доста сериозни случаи подбрани, които са по-скоро за мастер-клас, за изпълнение, което е във висшия пилотаж на гастроентерологията и смятам, че има доста български колеги, които са способни да ги направят тези неща и мисля, че ще се случи на петък и събота. Ендоскопията дръпна много за тези 7 години. Ендоскопските манипулации, много от тях станаха комбинирани, т.е. ползва се не само чиста ендоскопия, рентген или ехоендо, това са комбинирани процедури. Ехоендоскопията навлезе като отделен, така да се каже, дял в развитието на ендоскопията като цяло. Тя е изключително атрактивна. Това представлява комбинация от двата метода в един. Т.е. един апарат се работи ехография, ендоскопия. Това позволява да се правят, да се достига до определени места, където в черния дроб, жлъчни пътища, панкреас или медициналната част, където не можехме да достигнем по друг метод, вече можем, без да има особени рискове за пациента или без той да отива в някаква тежка инвазия, да се правят отворени операции. И също ценната тенденция, която се наблюдава и която вече навлиза и в България, е да, в добрия смисъл на думата, да изместваме хирурзите от едни зони, които са изключително чувствителни. Там, където може да не се направи вече отворена хирургия, да влеземе ние, да направим тези неща, което е много по-добре за пациента, не е толкова травмиращо, като крайния резултат горе-долу един и същ. Ендоскопските методи при всички 7 органа, които вие може да наблюдавате ли се използват за диагностика, говорим? Да, ендоскопските методики се използват за всичко. Гастроскопията се използва за диагностика и терапия на горен гастроинтестинален тракт, колоноскопията за долен,
Ехоендоскопията може да види всичко. Може да види панкреаса, може да види черния дроб, въобще може да се направи качествена, диагностична и вече и терапевтична ехоендоскопия, така че общо взето всичко може да се обхване с ендоскопията. При диагностичната гастроентерология се извършва стандартно гастроскопия и колоноскопия, които са основни методи, залегнали в съответните режими на проследяване на пациенти, които имат онкологични заболявания. Диагностичната колоноскопия е в основата на превенцията на карцином на дебелото черво. Полипите, които се откриват при пациентите, са рискови за развитие на карцином. Процесът на диагностика е много важен. Той си върви ръка за ръка диагностичната и терапевтичната ендоскопия. Проблема в България е, че няма единен алгоритъм за диагностика на определени заболявания. Да кажем, в ендоскопията при полипите, когато се установи полип, няма единен алгоритъм за описание. Идеята е ВМА да се опитаме и на това училище да въведем нещо като шаблон, по който да се работи, да се описва по единна система, ендоскописите в цяла България да описват по единна система откритите находки. Това е много важно и всъщност на това ще наблегнем също както и на терапевтичната ендоскопия, но на диагностичната основа, но това ще наблегнем да може да създадем нещо като единен алгоритъм. Знаете, че Конгресът е сертифициран от Лекарския съюз за продължаващо медицинско обучение, така че това също е много важно. Диагностиката наистина от ключово значение. И един алгоритъм на поведение. Просто всеки да описва по един и същи начин и да реферира към съответния център, ако центъра, в който открил полипа, е малък и не може да бъде премахнат. Или ако не позволява, да кажем, няма нужната апаратура, не са опитни в това нещо, както и в хепатобилярната патология, не е нужно да се правят чудеса, просто си има референтни центрове, както е в цяла Европа, към които да се насочват тези случаи. За терапевтичната гастроентерология има широк набор от манипулации. От отстраняване на полипи са различни техники на резекция до стентиране при карцином на панкреаса. Вие сте някъде по средата между терапевтите и хирурзите. Успявате ли да спестите вече голяма част от хирургичните намеси на хората, благодарение именно на тези методики, така че да не се стига до тези тежки големи операции? Тенденцията в целия западен свят е всъщност по възможност да се избягва хирургията. Тоест, всеки се цели към мини-инвазивност и възможност за извършване на тези интервенции, грубо казано, безкръвно, както е по-народно. Така че от тази гледна точка, да, идеята е да се спести хирургичната интервенция по възможност с премахване, да кажем, на тези полипи, които се установят на дебелото черво, или с премахване на конкрементите в жлъчния канал, вместо да се прави отворена хирургична операция. Тоест, просто в световен мащаб тенденцията като цяло е за мини-инвазивност, а има и доста и хирурзи, които правят такива ендоскопски манипулации, не само гастроентеролози, така че идеята е винаги да се щади пациента по възможност. Просто понякога в Европа е възприет модел. В България малко е още по-закостеняло обществото. Хирурга предпочита да си го оперира, отколкото да го прати на гастроентеролога, но надявам се това ще се промени в близките години. Очаква се в училището да се включат над 300 лекари, както и студенти по медицина, на които предстои да избират своята специалност. Булоендо и въобще този вид, защото в него, в добрия смисъл на думата, в подобни, особено когато има живо предаване, има много, как да го кажа, може би точно дума е шоу. Има шоу, което е много атрактивно. Виждаш как едни хора влизат, млади, защото идеята е да работят преди млади хора, те са и млади, които ще работят. Виждаш как едни млади хора влизат и правят едни неща, които бяха немислими примерно до преди 10 години като рутинна практика. Тоест, те ги правят добре, това излежа наистина като шоу, резултатът е много добър, той се вижда и се отчита почти веднага. Тоест саме по себе си такива мероприятия правят съответната дисциплина, нали, случая гастроентерологията много атрактивна и много желана за младите колеги. Така че освен всичко друго, вероятно това Булоендо ще накара доста хора, нали, става дума студенти, след време да си кажат, аз се колебаях и реших да стана гастроентеролог, отивайки там и виждайки тези хора, които работеха. Ако сега трябва да ги запалите за гастроентерологията, какво ще им кажете?
То е един девиз или максима, която завеща професор Мечков, с него направихме, академик Мечков, с него направихме първото боление от 2000-та година. Никога да не се отказват от това, което иска да направят. Постоянство в това, което правят, води само до успехи. Никога няма да бъдат разочаровани, това е абсолютно сигурно. Така че да не се отказват, да мечтаят, защото това има много голяма мечта. И да постигнеш, да направиш, да видиш как ще бъде, евентуално ти да развиеш. Така че да следват мечтите си. И ако случайно те съвпадат с гастроентерологията, професионален план, ще бъде много добре.